Здравейте, машинки! Здравейте, аз съм Noob Cleaver и това е поредният епизод на 50 Years. Това, което ще направим днес е да видим с кой не сме играли. British не сме играли с британците, с руснаците играхме, с гърците не сме играли, японците играхме, французите играхме. С ромите играхме, не, това са римляните. Византийците играхме, американците играхме, ами добре. Добре. Ще играем с британците и ще започнем както винаги започваме. А именно, ето така, след което ще... Но то е различно всеки път, между другото. Давай, сечи. А, браво. Така, значи... Ще си вземем още един такъв, защото все пак няма как. След което ще вземем един Forester Hut. И ми явно ще продължим да строим Forester Hut-ове. И продължаваме да се бием срещу селтаци. Ние имаме Swordsman, който ще ни позволи да... Да сме чил. Все още. Така, мисля, че сега е окей. Пичове, това не е добре. Окей. Някак си... Това беше... Скаутс... Значи, той ще бениш на Ивал, защото не мога да се бия с него. Мамка ти... What? Защо дойдоха 3, а след това дойдоха... Това е много странно. Добре, сега обаче мога да изберем Belief. О, да. Я да видим какво мога да вземем. Chicken Farm, Lumber Mill, бла-бла-бла. Скаутинг, не. Enter Year. Е, това вече не знам как ще завърши. Пичове, това може да е края на епизода. Упс. Ами, машини, ние умряхме много сериозно. Затова сега ще започнем отново. Спираме годината, почваме отново. Пак сме с братята британци. Не ми харесва, когато нямам бонус. Много, много трудно е да си играя без бонус. Моля ви, сега ще дойдат селчаре гранде. Добре, с така е добре. Трябват ни повече сорзмени. Явно ни трябват повече сорзмени. Сега ще си ги набавим. И скаутинг, отиваме тука, deal killing, random chicken. Не искам да губя войници, още рано е. Рано е за да изгубим войници. Давам и фейт. Добре, имаме 2 сорзмена срещу Lumberjack. И... Леко внимателно. Така. Трябва ни повече инкъм, повече приход ни трябва. Chicken farm. За жалост. Holy motherfucking shit. Добре, не ми харесва как са нещата. Между другото, мислих да сложа играта на изи. Обаче викам, как ще лъжа тия мои хора? В смисъл, няма как да ви лъжа. Изгубихме един милишаман. В момента имаме 4 сордсмена. И най-вероятно ще е добре да сложим един shooting ground. След което мога да сложим един такъв. И ще е добре да хайернем или да направим stable. Fucking shit, stable. Още такива ми трябват. Добре. Добре се чувствам за момента. Обаче скоро трябва да изкараме стрелците, защото... Не! Не, бе!
Добре, как става така? Fucking shit! Motherfucker! Вземи то, Найтбате. Вземи то. Така... То ще ни плеска отзаде. Леле! Добре. Леко, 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 бързо. А така, скъсихме дистанцията. И до тука. Това какво е? Cost of swordsman is reduced by 100. Добре, добре. Тука, това ми харесва. Това ми харесва. Обаче, ще трябва да си построим каушет. Защото ако не си построим каушет, ние ще измрем. Найс! Това е хубаво. Това е хубаво. Druids of the Oak. Не. Lumber mill. 200. Фак. Ще направим една чърчовица и се молиме сега. Би трябвало да ги убием. Фак. Да не усера работата. Леле, майко. Пичове, всичко ни измря. В момента се бием с селчата. Това реално ли е? What? Пичове, това не е добре. Тук в момента Сойка през пехулка ни трябва. Аменон, дориме. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Няма да ме копирайтнат. Пичове, за пръв път ни се случва да оцелем само 20 години. Реално погледнато, играхме с почти всички и скоро ще започна специалните модове на играта, а именно небе. Ох, какво костве? Чакайте малко, какво е това? Cost 20 fate, peasant's mind, 100 gold per year. Чакай малко. Чакайте бе, кои са тия? The battle is over. Окей. Какво е това? А така. Forester's Hut. Какво е това? Construct building. Така. Добре, продължаваме да се биеме с селтаци. Аз не знам с кой играя в момента. Добре, я да погледна. Need more fate. Добре, де. А, 40 fate. Те не майнват ли? По... Peasants mine 100 gold per year. Това какво означава, че... Ние в момента точно 350 произвеждаме. Това е странно. Това наистина е странно. Не знам тая игра какво си мисли, но... Между другото, това, което виждате е сутрешното слънце. Нубе. Devil's Altar. Бре, няма да го пипам тоя Devil's Altar. Please, бро. Добре... За сега пак сме добре. Мисля, че в момента сме с византийците. Преди да почна специалните модове в играта. Окей, Higher. Изглежда ми legit. А, така.
А те ни удрят първи. Те ни удрят първи. Те ни удрят първи, мизерници. Я да видим. Тук така, така. Shooting ground. Allows archers to be hired. Each shooting ground supports. Supports. Ето бе! Пичове! Така се произвежда дърво, бе! Мамо стара! Извинявам се. 420 правиме в момента. Кой като нас? Чай малко, бе. Мамка. Йоп. Йоп. Дай да викнеме сълча. Обичаме, ще викнеме сълчата. Добре. Може би... Три Forester Huts appeared. Добре. Тихо. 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 Проверяваме въздуха как се движи. О, фак. Покемон! Давай, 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 давай. Ако обичаш, ако обичаш, ако обичаш. Просто... А така, а така. Бързо, бързо. Не! Какъв мизерник. Какъв мизерник. Мизерник. Си мизерник. Fuck you. А така. Имаме стрелец. Не мога повярвам. Не мога повярвам. Имаме стрелчуня. Имаме стрелчуня. Обаче... Чакайте малко да погледна. Аз не виждам какво толкова става, но няма значение. Нещо не схванах идеята, пичове. Не схванах идеята на това, което се случи току-що. Но няма проблем. 1800. О, Church. О, не. О, точно така. Точно така. 250. Life, Faith, Costs 90, Faith, 30, Costs 120, Faith. Окей. Така, и ще наемеме селчуни. А така, This is how we do it, motherfucker. Е, това е, бате. Викаме селчата, защото селчата са в основата на нашата нация. Айде, дайте на дебелия. Умряха ли нашите? Някой от нашите умрели? Умрели милишаман. Малишаман. Я? А така. Upgrade. Добре. Така. Allows knights to be hired. Знаете ли какво ще направим сега? Ще направим... Правим ту-дум, мадъфак. Затова ще направим ту-дум. Те в момента ни готвят за тежка... Друиц! Оле-ле, мале. Бате, викаме се очата. Викаме се очаре, гранде! Ле-ле... Ле-ле, я? Не сме загубили нищо. Това, което 200 wood per year from lumber mills. Peasants mine 10% more gold. Значи сме на там. Проблемът обаче е, че ми трябва още lumber mill. Още люмбър мил ми трябва, защото положението не е добро. Важното има люмбър, пича, защото без люмбър не е добре. 1100. Мисля, че... Ле-ле! Добре, окей. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, се очаре, гранде, ле-ле, тука се очака. Има 3 милишаман, сордсман и найт. Три милишаман. Леле, пичове. Мисля, че след малко умираме и която и да е тази нация. Ще видим по бонуса.
Ще видим по бонуса. Мисля, че я да видим God Parier for each unit. Nice! Колкото повече юнит имаме, толкова повече няма да харне марчери, така сордсмени. Еми, добре, изглежда добре за сега. Трябва ни един друид, защото без друида просто може да спрем да играем още от сега. Просто може да играем още, да спрем да играем още от сега. 700. Е, друид. Искам друид бе! Искам друид бе! Фак. Е, защо не можем да имаме друид? Why you do this to me? Why you do this to me? Пичове, горе-долу стигаме до 30-та година и приключваме курса. За жалост. За жалост, аз не мога да разбера, що... Enchanted Forest, Minotaur, глупости, простоти, shit, не. Така. Още пейзан, след което хайер. Не мога хайер на още ли, бе, я? Моля да ги енхансна. There are too many mother flowers in your castle. Бараки. Бардак Обама. 420 boys. Така. Не може. Готвят ни в момента. В момента знаете, че ни готвят. В момента викаме сълчата. И правим ето така. Амен, удориме. Ле-ле-ле-ле-ле. Пичове. Ще ги биеме ли? О, о, о! Бати, превъртех играта. Превъртех играта. Това е 1 to damage for all units to the army except zombie chickens. Zombie chickens not good. Zombie chickens. Пичове, мисля, че този епизод приключи току-що. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващия епизод, в който ще правим тия спешъл геймовете, които ги има. Пожелавам ви хубав ден. Peace out.